Айде зуби штракай, царичката вас ви чака, бе, курорте! Аеробика на зъбите, фитнес на ченето, ламбада на езика, маршировка на ушите! Супер царевичка за супер пички с едри малки и големи цицки! Аргитана, това е на зискочана! Айде плачете дечица да ви купят майките, да се радват бащите! Супер царичка! Кукурус! АБЦ капка за сърце, помогнете за бедния да си купи едно БМВЦ! Витамини, протеини, калци, магнези, желязо, камък! Едно лична фирма Тошиба, много яко шиба! Айде имам очите на БМВ тройка, не на Жугула комби! Царвичката освежава сърцето, маква кария стил, лекува болни зъбки. Една седмица гаранция Франция. Това са зърната на Памел Андерсън, кочана на Рики Мартин, микрофона на Тони Стораро. Айде, царички! А не ми се правите, че не сте гладни, коремчето ви гурка като питбул лай. Топи царевички! Айде за малките, аз обичам луди жаби, луди жаби. За големите, живей ми се и на мен ми се живей. Пари, коли, жени, всичко! Абе, траур ли има на плажа, бе? Да ни са сгонили Рушарски от кабинета, бе? Айде за квартал речица, беше.